Колега, маратон ли ще бягаме? Не, с децата. А, ти си, да, ти си с децата всяка година, браво. Ти, успех. Аз на маратон съм тръгнал, но ще ги... Голям страх. Ще някакви резултати? Не. За първи път ми е. Първи такъв асфалт. Да, истински. Ексо, бягал съм 70 км на Бига, ама това не се брои. Там ми е рекорда по принцип на маратона. Тоги машините първите обикалят вече. Молодец!
Хайде! Браво! 5 км, 24.30. Малко бързишко идва. Така в начало съм свеж. После ще е по-бавно. Браво! Ето ги първите минават. Е, това е първия на полумаратона. Машина. Най-приятната част от трасето от Евградско. Си бягаме с колите, дишаме малко дизелец, но така с бензин в къща ставаме по-бързи. Темпото е 4.25, пулса е в червената зона, ама дремете. Ай, тук е ни мучета от този вид. Черпят със сокче. Мерси! Айде! Айде, натискай! Давай! Браво! Айде, давай! Един от 10 км. Май се е объркал. Сега бяга наобратно. Еми, това е положението. Thank you.
Айде, Калуяне, давай. Ай, ще не ми е ден днес. И на мене. Да. Нормално. Гледам да е 4.30 нещо средно темпо. Да. До тук 4.26. Ама ще намаля. Yeah. Със сигурност. Мисля, че ще е едно. Да. Браво. Беше друга тема, ама със тените ми стима не съм казвам за ляни. Аз имах контузика. Е, ти има много силен сезон. Качих килограми. Да. А, силен. Да, сезон 2-3 състезания и това е. По 100 км после. Да. А така, браво! Браво, момчета! Супер се справяте! Браво! Давай, Хари, на 20 ли? Съвсем малко! Не, 42! Е. Ще върта още една! Супер! Давай, го си! Хайде! Браво. Абе, не е много близо да ти кажа. Не е близо. Аре, Ники, мачкай. Браво! Хайде! Браво! Още обиколка! Дай, дай, дай! Не остана! Хайде! Хайде, финал на първата обиколка! Саша, давай! Там още една! Що не бягате вие? Покъс. Хайде, чакам да ме догоните. Хайде, Хари, дай машина. Хайде.
издание на Софийския маратон с рекордите над 5000 участници в 57 държави. Елина, може да кажеш нещо повече? Как е машина? О, Захар. А Коста с възрастта група, я? Нещо са объркали яко номерата тук. Сериозно? Да. Ама няма ли възрастта група тук? Сигурно ще имаш, има. Ема нищо, никой не може да намери в сайта ми. Трябва да има по възраст. Ти не нямаш телефон? Сега отивам, аз тук що финиширах, сега отивам да... Ай, когато с мента е яката, бе. Ай, от да тайгър. Отивам да им кажа, че... Приятна почивка. Как е? 3.12. Екстра, да. Ама са ни объркали номерата и сега ще трябва хора да видя какво става. Да. Как е? Опа! Как си ти? Добре, 3.12. Нещо в онлайн проследяването са ни разминили с някакви хора. Мене са ме писали, че съм завършил на 2.35. А то явно Илия Куцаров е с моето име. И сега ще трябва да им покажа това, че... Ще докажа, че не си от Кения. Ще докажа, че не съм кениец, да. Да. Ай, сега отивам да си. Охо! Как е? Мале, там ходим. Правил ми е левия, как е едно малко. Мене са ми объркали номера с някой друг. Завършил съм на 2.35 според тях. А, браво. Сега трябва хубаво да се оправя. Отивай на Берлин направо. Браво, машина. Браво. Значи, мене завърши. Браво. 4 минути.